Здравейте, банда, аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. И днес, между другото, ловил съм с двама георгиевци, днес ще ловя с двама ивановци. Ето го ванката номер 1 и ванката номер 2. Само че предния път ловихме каракуди и шарани на дъно, сега ще ловим с бълнеските някакви рибки тук. Карахме храничка, общо взето почваме набързо за 2-3 часа да видим. Първото, което и само ми вижте, аутфита. Батуш с къса гаща. А? Как е? Добре ли? Да, аре да видим сега. Дали ще успеем да хванем някакви речни рибки на изтичане. След обед ще търсим скобари, морнажи и някой друго мренче евентуално. На изтичане бял черви плюс храна. Айде! Ей, отърва ли го вън? Ръга ми по 4 бе червя. Юх! Ей, че наблизо. Дойде. Сема да закача. Ох, Ваня го заболи. Този път. Да. Ето и първата рибка. Какво е това бебе мренка? Ау, че ми ощипа червеите. Нагло. Е, Ваня, как вари червеите от джоба? Държи ги на сянка и на влажно място. Какво направи? Скъса ли го? Най-сетне след 2 години скъса повода. 2 години. Изкара си на кука този човек. Айде. Ами около 7 кг мредна. То е ясно. Добре. Не, шегата в крага на майтапа, може би първата малко голяма мренка. Може би около 7-800 грама. Идва, може и по-малка да е, много бързо идва. Снимай майстора там, снимай. Ай, да покажем се. Е, не, кюлце, е. Може да няма. Чакай сега. Така, ето, първото мренче. Чакай. Ще дадим, ще да покажем. Ето. Красавица. Една малка, с хубави червени перчици. Ай. Така, влязоха някои бързи рибки, скъсах куката, старах скобарчето. Сега ще вземем друга кукичка и продължаваме. Аре! Чакай да извадим тук едно мурнаш, че маймаме. Хубавичко. Или скобарчо е? Не е ли? Мурнаш. Обаче е хубав. Бая костичък. Не. Да, много хубаво мурнашче. Гледайте. Туп палчица. Перфектни ребенца. Тагна, верна мурнаж яко. Някоя вибрация се чуе. Ти видя ли как мазива човек? Да. Да. Смят. А? Дали е кефал? Да, има лойка вън. Не ли? Мурнаш ли? Смят. С
съвсем леко и то точно, ама перфектно оборен горе, гли. Виж. Чакай. Чакай. Гле. Супер оборен човек. Да, бе. Точно перфектно е взел. А, Ваня. Джаскай. Фана ли е? Камък. Камък ли е? Е, нещо са работа за магистрали, че камък е. Браво, Ванка. Е, направи работа. Служи на оливетка, имаш ли? А? Оп. Оха. Оха. Браво, Ване. А той... Скобар ли? Да. Ама виж, от тези са по-странните. Да. Той между другото и хубава мрена. А, знаеш ко? Обаче подай няколко дропера. Сега момента. И той е добра мрена, да. Верно нищо нямаш, аз имам там. Аз имам. Чакай, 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 чакай. Товарния влак, батко. Кой каш с болнези за приселя, моля са лъдат риби. Джаскай. Джаскай е там отгоре. Нати ти направо. Държи. Ре. Абе, 3-4 вегай. Таман долуха. И сега ми един час. Айде, моето момиче. Чакай, чакай. Охо. Охо, хо-хо. Хо-хо-хо. Айде, айде, айде. Давай, Ваня. А, идеален си. Не се ли отвори? Хайде. Ух. Значи с лявата ръка не съм варил риба. Малко ми е сложно. Чакай. Да, та се по-симпатична. Майко, така поводи, болнези, кепове. Ужас. Колко в каравана? Трети. Не още един. Така. Ето, другото мренче. Това е малко по-голямо, но пак е около килце. Ванката продължава да храни с дропера. И да успеем да ги съберем. Ай сега да ги пуснем да минат. Само да не ни изгонят рибите. Айде, Ендри, шаковни, докато минават леберите. Дали рибите се притесняват от леберите? Е, нямам точно кълва, няма. Хайде, дай рибо, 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 дай рибо. Древно, не древно, риба е. 54 грама. Колко? От Африка пък. Браво е, Ваня! Я да видим какво фана така. Малко мренче.
Не. Скубари ли? Че не мога да видя. Скубарче. А гледай го изтърви сега. Не, ти му рунаш ли купич? Това е капот. Браво, Анка. Е, значи ще стане работа. То няма много време да има, колко толкова. Брутално небето. Брутално. Просто е... И така, банда, и този бърз риболов на реката е към своят край. Аз малко ще се просходя с камерата. Ванката и ванката ще половят. Я да имам още има ли голния залез, който преди малко ви го показах. Че газя бос. Боса по-насрамата. Да, има го. Страшна красота. Уникално. Двамата болния са джи, захапали по една цигара на една страна и се мъчат да ловят риби, обаче тегава работа общо взето. Успяхме да хванем няколко мренчета, няколко скобърчета и няколко мурнашчета, но като цяло очаквахме малко по-добър рибо. За жалост не се получи, но така е, няма как. Не винаги става така, както искаме, за жалост. Още 2-3-5 минути и приключваме тази бърза проверка. Все пак пише ме успешна. Айде па да ви покажем залеза. Супер, мега, гига, хипер, яко. Хре, Ванел, трябва да избочиш още нещо. Оп! Ей, ще ви кажа, че ванката фана, ама не може да фани. За жалост. И така, за 2 часа толкова, от 7 до 9. Съвсем прилично всъщност. Се получиха нещата. И така, след малко ще извадим рибките, правим по една снимчица и приключваме този риболов. Хапят комарите. Те, вземи рибите, Ваня, да ги освободим набързо. Ще направо наизядаха. Yes. Да оставя търничко. Мачкай! Мачкай! Няма някой калашкай! Сега, Ваня, че съм бос по-леко. Ужасно, ужасно. Да, какво е липичко. Не, показвай се някой друга рибка и ти. Мурнашчета много хубави. Шаренчки. Браво. Да, има някой друга риба. Да, си на рибки набързо. Да, много хубави мурнаш. Ох. Да, им ренчета и ги изсипай другите вън. Да, не ми била. Да, тази е малко по-голяма. Така, да ги обръщам. Е, въобще имаме 10 риби. Е, това е, момчета. За жалост. Бърза проверка. Чакалите взеха да видят тръгваме, и комарите апят. Майката си е такова. Аре. Кажи чао. Ай, банда, чао. Веда. Веда, топ.